по мне валю обратно. Да валя дещо фракционно, но е гадно. Ясно. Той то с звъня да те търси, да те видел, не знам с кой, не знам как. Води му съм, води му съм, аз са правя на лук, той спи, да знам как ще стане. Не знам, не знам, не ми казва. Ти? Нищо и не знам. Добре, добре, хубаво. Ти? Ти на работа? Не е тъй някакво да бъде. Този лист ще догадава да става по-късно. Аз може да ти предлага да ти